В следващите минути, уважаеми слушатели, стартираме изцяло нова рубрика на Нощен хоризонт. Нашето споделено пространство за творчество, поезия, музика и всичко свързано с изкуството. Нашата нова рубрика се казва «Психология на промяната». И в нея ще си поговорим повече за предела на човешката психика да се справя с катаклизми от различен характер. Природни и такива, които са породени от човешкото безумие, като войните, например. Както винаги ще размишляваме, ще провокираме въпроси, ще търсим техните отговори, както и ще погледнем през необятната призма на науката за душата. Психологията. Впускайки се в пределите на територия, която от няколко години на объркване, страх, хаос и опустошение ни е все по-близка и все по-позната. Психологът-поет Димитър Драганов ще ни разкаже за днешната тема. Здравейте на вас и на драгите слушатели на Нощен хоризонт. Изключително приятно ми е в този момент отново да бъдем заедно, докато даваме старта на нашия нов общ проект, а именно психологическата рубрика «Психология на промяната», в която ще поговорим за всичко, свързано с психиката и нейните забележителни способности. Пространната тема за предела на устойчивостта на човешката душа, която през последните години се изправи пред какви ли не изпитания, на които станахме преки свидетели, бързо буди любопитството на всеки един от нас. Пандемична криза, инфлация, войни, наводнения по българското Черноморие. Това са само малка част от всички онези травматични събития, които нападнаха по опустошителен начин нашето душевно пространство и ни изправиха пред съществени въпроси, които изискваха да получат своите отговори. От психологическа гледна точка може да посочим, че следните обществени бедствия, за които ще си поговорим, главоломно доведоха до покачването на нивата на дистрес. И веднага ние можем да поясним, че дистрес е така наречения лош стрес. Прекомерен стрес, който възниква тогава, когато индивидът е затруднен да се справи сам. Също така, тези събития от негативния спектър доведоха и до изживяване на усещане за неблагополучие, на усещане за безперспективност, отчаяние и безнадежност. Да подчертаем, че в тежки случаи психологическото състояние на дистрес може да доведе до тревожност и депресия, които са все по-често срещани в последно време. Като тук можем да отбележим заедно с посттравматично стресово разстройство. Спомена пандемичната криза, да се насочим към нея и да поговорим за това, което се случи. Можем ли да кажем, че пандемията и социалната изолация ни помогнаха да погледнем към себе си, да дадем превес на духовността? Коронавирусната пандемична криза нанесе значителни щети върху човешката психика, последствията от които наблюдаваме и ще продължаваме да наблюдаваме и в бъдеще. Пандемията изостри сетивата ни за настъпваща опасност, отдръпна ни от другите в социума и ни постави пред първичния страх от смъртта. Като тук бих искал да подплатя думите си и с мисълта на психиатъра, академик Дрозд Стоянов, който казва: коронавирусът внедри токсичен дневен ред и оголи човешките инстинкти до празнота. И тук можем да отбележим и интересни данни от проведено още през 2020 година изследване на професор Соня Карабельова, доктор Бисер Зарбова и докторант Радина Стоянова от катедрата Обща експериментална развитие и здравна психология към Софийския университет, според което младите хора до 29 години имат най-високи нива на тъга, на тревога, на страх, на паника. И както вече споменах, ние неминуемо се дистресирахме и всеки от нас опита да намери свой собствен начин да се справи с възникналото препятствие и с натрупаното вътре психично напрежение. От друга страна, освен че ни отдръпна от другите, социалната изолация допринесе за това да се завърнем и към себе си, да дадем превес на духовните изживявания в живота си, да се замислим за качеството на взаимоотношенията си и да променим онова, което не ни харесва в тях.
Това са моите лични, позитивни наблюдения, но и няма как да отрека и другата страна на картината. Засилване на агресията в отношенията между хората, на семейно и на по-голямо обществено ниво, както и депресивно дистанциране на личността в собствен свят, на преживявания, на чувства, на емоции и мисли, които са породени от всички тези споменати промени. Психология на промяната. Това е и заглавието на нашата обща рубрика в Нощен хоризонт. Димитър, какво се случи с душевността на хората през последните няколко години? Психология на промяната. Всъщност, не е ли това едно чудесно метафорично обобщение на съвкупност от много процеси, които започнаха през средата на март на 2020 година и продължиха и до днес. Психологията на промяната е дебела книга, която трябва да четем с широко разтворени очи и да се получим от допуснатите вече в редовете и тежки грешки. Те не бива да бъдат повтаряни. Замисляйки се върху това какви промени настъпиха в душевността на хората през последните няколко години, бихме могли да дадем пространен отговор, но не и универсално точен такъв. Част от настъпилите промени бе свързана с това, че хората трансформираха възгледа си за събирането с другия, за споделената заедност и изобщо за споделянето в близко пространство на положителен повод и събития с някого. Другият се превърна в опасност. И ние виждаме какви са резултатите. Социалната изолация премина, но днес част от хората все още се страхуват да бъдат заедно, за да не се заразят с нещо, за да не се разболеят, което само по себе си отваря пространство за случването на една друга безвъзвратна загуба. А именно това е най-висшата ценност за всички нас. Това е животът. През последните 2 години, освен на катаклизми от здравословен характер, ставаме свидетели и на безпрецедентни актове на човешко безумие. Войните, тази в Украйна и тази в Израел, като че ли хуманността в тези времена на всеобщо разделение остава изтласкана в периферията и все по-рядко бихме могли да я видим. Как човек може да се погрижи за психиката си в подобни условия на емоционално свръхнапрежение и да я съхрани? Войните в Украйна и в Израел, които аз ще нарека сълзите на 21 век, доведоха до значително влошаване на психологическия статус при хора с тревожни състояния, с депресивни, както и с посттравматични стресови състояния. Разрухата, която бива предадена и в новинарски емисии, свързани с военните действия, което понякога включва и отразяване на опустошителни събития с детайлни картини на болка и тъга отключва страха от унищожение. Страха от загуба на дотук съграденото, както и изначалния страх от смъртта. Човек се поставя на мястото на другия и неизменно си задава въпроса: аз как ще се прочувствам, ако всичко това се случи на мен? Сред всички нас е налично притеснение от това, което се разиграва пред очите ни. Разбираемо е да се чувстваме притеснени, тъжни, объркани, разстроени, ядосани или безсилни. Това, което хората могат да направят, за да се погрижат за психичното си здраве, е да споделят обязателно със своите близки как се чувстват от всичко случващо се, както и да им предоставят пространство и те да споделят повече за своите най-лични мисли и най-дълбоки страхове. Разкриването пред близките би могло да засили доверието и да укрепи емоционалната връзка с тях. Също така личността би могла да опитва да подбира основен източник на новини, от който ще черпи информация за световните събития. Нещо много важно, което не бива да забравяме, да не изолираме най-малките членове на семейството, защото те също са част от пъзела. Можем да говорим на децата с любов, разбиране, търпение и внимание за събитията, за да не остават в недоумение от това какво се случва около тях. Да отговаряме на въпросите, които ще ни зададат, да бъдем до тях, да ги прегръщаме, да засилваме контакта помежду си и да им показваме колко много всъщност ги ценим.
Да завършим с поглед към нашата държава и наводненията, които опустошиха Царево през месец септември. От друга страна, в началото на този месец видяхме как торнадо премина през североизточна България и нанесе огромни разрухи в различни села, като например за такова е село Лъвино. Стихиите обединяват ли ни? Как да продължим след подобни катаклизми? Както вече подчертахме, природните бедствия оставят след себе си огромни разрушения в човешката душа, но и материални такива, които трябва да бъдат възстановени на пострадалите хора, за да продължат те да живеят с усещането за наличие на смисъл. Наводнението в Царево бе съпътствано и с човешки жертви, което оголемява изключително тревожно и без това огромния размер на природната трагедия. Настоящите опустошения в североизточна България и картините от село Лъвино ще останат трайно запечатани в умовете и душите ни. Стихиите, които ни застигат, притежават потенциала да ни обединят. Но ние сме тези, които трябва да се опитат да погледнат на тях като на обединяващо звено, да си подадем ръце, да помогнем на този, който не може сам да си помогне, да проявим колективна зрялост, а не да се отдалечим допълнително едни от други и да изоставим бедстващите в едни от най-трудните мигове за тях. Точно в тези трудни мигове, за които говоря, е необходимо да се реализира спешна психологическа подкрепа на пострадалите вследствие на природно бедствие. Това означава предоставяне на психологическа помощ възможно най-бързо, защото колкото повече време изминава от даденото травмиращо събитие, толкова повече нараства вероятността да се развият различни психични затруднения за личността, като например посттравматичното стресово разстройство. Специализираните психологически служби са тези, които трябва да отговорят на потребностите на пострадалите. И за финала на нашето пилотно издание бих заключил, че можем да продължим след подобни катаклизми с вяра и надежда в сърцето, че пристигащото утро ще бъде по-светло и по-добро. Всичко, което се случва, е само малко доказателство, че трябва да погледнем с търпение, внимание, обич и грижа към магичната природа и към природата на нашите човешки взаимоотношения, за да направим възможно случването на промяната, за която говорим, във възможно най-позитивния и слънчев смисъл на думата. Психолога поет Димитър Драганов в новата ни рубрика «Психология на промяната в нощен хоризонт».